Райкомерс Construction е лидер във ВИК бранша повече от 20 години. Фирмата е отговорна за безпроблемното функциониране на ВИК мрежата на близо половин милион жители в столицата. Райкомерс е проектирала и изградила стотици хиляди метри водопроводни и канализационни мрежи из цяла България. Изгражда тръбопроводи по безископен метод, който не утежнява трафика в населените места и е с 4 пъти по-кратки срокове на реализация. Райкомерс – пътят на водата до вас.